Уважаема госпожо председател, уважаеми господин министър, уважаеми колеги! Настоящият въпрос е продиктуван от срещи с избиратели, които аз провеждам редовно в избирателния район. И според мен касае случаи, които не са изолирани само в това населено место. По време на моя прием на граждани, които отглеждат животни, представяха свое оплакване, свързано с дейността на областна дирекция по безопасност на храните, свързана с умъртвяването на 20 броя телета в периода 13-20 юни 2017 година в село Каспичан. Аз така се заинтересувах от този казус, тъй като в изложените от тях аргументи против действията на областна дирекция има доста неясноти, доста въпросителни. И молбата ми е тук в своя отговор вие да обясните какво е наложило умъртвяването на такъв голям брой животни и законообразни ли са били действията на отговорните държавни служители в случая. Аз нося тук със себе си, предполагам, вие ги имате актовете за установяване на нарушенията и самите жалби на гражданите, където има, според мен, доста несъответствие в това, което е извършено и това, което хората считат за тяхно право. Така че наистина очакваме вашия отговор. Благодаря. Благодаря, уважаеми господин Иванов. За отговор министъра на земеделието, храните и горите, господин Порожанов. Заповядайте, 3 минути за отговор. Уважаема госпожо председател, дами и господа народни представители, уважаеми господин Иванов. На 5 юни 2017 година, след подаден сигнал от жители на селото, служители на областна дирекция по безопасност на храните Шумен са извършили проверка в животновъден обект, находящ се в село Каспичан, община Каспичан. При проверка на данните в интегрираната информационна система на Българска агенция по безопасност на храните няма данни за налични животни в този обект. При проверката на място е констатирано, че в обекта са били налични около 12 говеда, от които само 3 едри преживни животни са били идентифицирани с официални идентификационни средства. С акт за възбрана от номер 2 от 5 юни 2017 година, издаден от официален ветеринарен лекар, животните са поставени под възбрана до освобождаването им от официален ветеринарен лекар. При проверката са изготвени констативен протокол от 5 юни 2017 година, предписание и акт за установяване на административно нарушение, съгласно действащото ветеринарно-медицинско законодателство. С цел изясняване на всички обстоятелства, директора на областна дирекция по безопасност на храните Шумен е разпоредил със заповед за извършване на повторна проверка. На 12 юни тази година комисията, определена със заповед на директора, установява освен описаните по-горе животни и още 3 телета. В резултат на проверката са съставени констативен протокол от 12 юни 2017 и акт за установяване на административно нарушение. Лицето, представило се за стопанин на животните, не е представило никакви доказателства, че са извършвани мероприятия по Националната програма за профилактика, надзор, контрол и ликвидиране на болестите по животните и зоонозите в България на откритите животни. По-конкретно, не са били вакцинирани за син език, заразен модуларен дерматит, антракс, не са взимани и кръвни проби за изследване и за други опасни за човешкото здраве болести. Землището на село Каспичан е антраксно огнище и ежегодно на всички овце и говеда задължително се извършва вакцинация срещу антракс. Няма данни животните да са изследвани за бруцелоза и туберкулоза, други особено опасни болести, предавани на хората. Не са били представени задължителните записи за лекуване на животните в сроковете след евентуални лечения, най-важната мярка за овладяване на антимикробна резистентност при животни и хора. Тези животни са били потенциално опасни за здравето на други животни и на хората. Във връзка с гореизложените обстоятелства, директора на областна дирекция по безопасност на храните Шумен е издал разпореждане за умъртвяване на животните на място от 13 юни 2017 година и разпореждане за отнемане на животни в полза на държавата и умъртвяването им на място друго на същата дата. Разпорежданията са подписани от двама служители в резултат на отказ на собственика на животните. На 13 юни 2017 година постъпва информация, че животните са изчезнали, за което незабавно уведомен директора на областна дирекция МВР Шумен за оказване на съдействие и изясняване на обстоятелствата относно местонахождението на животните. Констатираната липса е описана с констативен протокол от 13 юни тази година. При извършване на оперативно-издирвателните дейности от органите на МВР откриват животните в рамките на същия ден около 20 часа,
като животните са открити на поляна в близост до пътя между селата Каспичан и село Могила. Благодарение на съвместната работа на областната дирекция по безопасност на храните и на МВР е предотвратена опасност от разпространение на заразни болести в страната, засягащи хората и животните, в резултат на изпълнение на разпоредбите на действащото законодателство. Животните са умъртвени по хуманен начин и насочени за обезвреждане в екарисаж. Само за информация, в област Шумен са констатирани 3 огнища на туберкулоза по говедата и 36 селища животните се вакцинират срещу антракс, тъй като там заболяването е констатирано. В близост до Каспичан е констатирано едно от последните огнища на заразен модуларен дерматит. Така че самия район е доста деликатен от гледна точка на заболявания по животните и самите животни, които не са били регистрирани, не са били вакцинирани по съответния ред, са предприети тези действия. Благодаря ви. Благодаря, уважаеми господин министър. Господин Иванов, заповядайте за реплика. Колеги, оставям малко повече министъра да говори, защото темите наистина са важни, да могат да се запознаят българските граждани и вие. Уважаема госпожо председател, уважаеми господин министър, уважаеми колеги, от вашето изложение и от информация, която получих, всичко това, което се е случило, на мен вече почва да ми звучи с прекалено криминален характер. Какво имам предвид? Според жалбите на лицата, потърпевши, чието животни са унищожени, животите са закупени именно в периода, в който е постъпила жалбата и са закупени именно от лицето, което е подало сигнала в областна дирекция по безопасност на храните. Ако сте прочели внимателно констативните протоколи, с които са установени нарушенията, на всички животни са установени, че липсват ушните марки, т.е. те са имали ушни марки и вече отсъстват. Прави впечатление така светкавичната дейност на местоподеление на Агенция за безопасност по храните и това, че не са направили проверка на лицето, което е продало тези животни, защото ако това лице, което е продало животните, е махнал марките, трябва да се установи по каква причина са махнали тези ушни марки. Тези животни дали са минали необходимата обработка с съответните ваксини, да бъдат и безопасни за здравето на хората. Именно по тази причина аз се заинтересувах от този въпрос и още повече, че прави впечатление в протоколите за умъртвяване, че те са умъртвени в тъмната част на деня, в 23 часа през нощта, така пише и в жалбите. Прави впечатление, че след това на един от хората, които са умъртвени от 18 лета, са върнати след това 4. В разговор и по време на моя приемна. Защо са върнати тези животни при него? Каква причина? Били ли с марки, не са ли били? Те нямат представа, нямат обратна връзка от протоколи от съответния екарисаж, дали са обезвредени и така нататък. И затова моя апел е по-детайлно и по-внимателно да прегледате случая, защото действително, според данните и наистина в района няма друг, кой да продава животни. Този, който е подал сигнала, той именно е продал животните. Защо се случва това нещо? Има ли някакъв друг подтекст за това случващото нещо? Молбата ми и на мен и на жителите на село Каспичан, на кмета, който също ме сезира, е действително да се установят всички тези факти. Има ли някаква друга причина и действително тези животни били ли са опасни за здравето на хората?